дори хората да отхвърлят това, което ние им даваме или искаме да им кажем, всъщност не могат да вържат думите от устата ни, които излизат. Две изречения да им кажем, това е посято семе. Както при тая туркиня, това е посято семе. Амен. Никой не знае, освен Бог, един ден какво се случи. Алелуя. Сега аз ви моля да отворите на Псалм 129 и да започнем с един стих. Той дойде в сърцето ми и аз първоначално не можех да се сета къде е, т.е. в кой псалм е. Та ми помогна конкорданса, въпреки че първи и втори стих ги знам дословно. И се казва в Псалом 129.1: много пъти са ме притеснявали от младостта ми до сега. Нека рече сега Израил. Много пъти са ме притеснявали от младостта ми до сега, но не са ми надвили. Алелуя! Поздравявам ви с този стих. Алелуя! Слава на Господа! Този стих дойде в сърцето ми по повод моите размишления. И знаете ли, това, което напоследък аз понасям в живота си, това, което виждам, че ми се случва е, че битката, духовната битка, напрежението става все по-силно и по-силно около мене. Живота ми като че ли става по-напрегнат и живота ми като че ли започва, как да ви кажа, да си отива, да се изплъзва от мене. В смисъл това, което съм мечтал, това, което ми се прави, това, което обичам да правя, това, което ми се иска, все по-малко и по-малко го срещам в ежедневието си. Вместо това една постоянна война, състояща се от много битки, от най-различни битки. Имам чувство, че понякога излизам от една битка и идва друга битка. Занимавал съм се с едно, борил съм се с едно и сега се обръщам и там идва друго. И аз казвам: Господи, няма ли да има почивка за войника? Защото в Йов 7 глава се казва, че войника чака, наемника иска почивка, войника чака заплата. И аз казвам: хайде, заплата, не знам дали ще има, обаче поне почивка да има. Господи, по някое време аз му казах: Господи, аз не ти се бъркам в работата, аз знам, че това, което правиш, това, което позволяваш да ми се случва, то не е твоя грешка, никога не е твоя грешка, в тебе грешка няма. И аз разбирам също, че не всичко, което ми се случва, е от Бога, ако и да е позволено от Него. Не всичко, което ни се случва, е съвършенната Божия воля. Но аз му казах така: искам просто да разбирам. Аз искам просто да разбирам нещата. Аз искам да имам разбиране какво ми се случва и кой стои зад това. Вижте, искам да ви кажа нещо. В много неща в живота ни, в много неща, които ни се случват в нашия живот, не е важно само какво се случва, а е важно защо се случва или кой стои зад това. Ако ние разберем кой стои зад нещата, които ни се случват, ние можем да разберем защо ни се случват тия неща. Разбирате ли това? Амин? Евреите живеят на този принцип, на този начин на мислене. Вместо да питат как се случи, какво се случи, кога се случи, те се насочват към въпроса защо се случва. С други думи, аз мога да кажа така: кой стои за това нещо, ще ни отговори на въпроса защо се случва дадено нещо. Амен? Алелуя! И знаете ли, аз попитах Господа: дай ми разбиране защо живота ми е толкова тежък. Дай ми разбиране защо битката е толкова голяма. Дай ми разбиране защо войната е почти постоянна в живота ми. И аз му казах: отговори ми на един конкретен въпрос. Какво толкова дявола атакува в мен? Аз нямам нито кой знае колко много плод. Аз нямам нито кой знае колко силни църкви, които да му бъркат работите, от които той да едва ли не да е разстроен, да е оплашен и така нататък. Аз нямам нито кой знае колко много позиция и възможности да го нараня, да разруша делата му, царството му и така нататък. Защото сме шепа хора в Търново, шепа хора в Плевен.
Не мисля, че имам кой знае какви откровения, кой знае какви дарби и помазания, за да бъде дявола оплашен от мене и виждате ли да стовари сили и войски, да ме заобгради и да ме атакува. Аз го питах защо, какво атакува той в мене. Това е съвсем честно. Тая вечер аз ви говоря много честно. Аз не виждам причината дявола да е толкова настроен срещу мен. И аз си казах, да не би да съм отворил врата, да не би аз да съм причината, моята глупост, моите грешки и така нататък. И искам да ви кажа на другия ден. Бог ми отговори две неща. Вечерта го питам. На другия ден идва отговор. И аз знам, че това е отговор. Бог много силно, дълбоко в сърцето ми изговори две неща, две причини за атаките на дявола в нашия живот. И първата причина се намира в Ефесяни 2 глава 1 стих и започва така: и съживи вас, които бяхте мъртви поради вашите престъпления и грехове. И съживи вас! И Бог ми каза: Емиле, аз разбирам, че това е Бог, който ми говори. И той ми каза, първата причина да те атакува от дявола е защото си жив. Защото си духовно жив. Брате и сестри, аз съм повярвал 90-та година и аз мога да ви кажа, че съм видял колко много другари, бойни другари, брати и сестри, са загинали на фронта около мене. Аз съм видял толкова много огорчени християни, които вече не ходят на църква. Аз съм видял толкова много заблудени християни, които са тръгнали след парите. Аз съм видял толкова много излъгани брати и сестри. Видял съм толкова много уморени християни, които просто са се отказали да се бият. Обезсърчени християни. Аз съм видял толкова много ранени или просто убити. Християни с убита вяра. Аз съм видял толкова много християни обезвредени, с престъпено остре. Бойци, които са паднали на фронт. Те не са лоши. Те са били заблудени. Или са били просто слаби. Едно е да си лош, друго е да си слаб. Амен? Алилуя! Обаче, знаете ли, през всички тези години аз не съм спрял. Не съм се огорчил, не съм се отказал, не съм се обезсърчил. Не мога, просто не мога. И колкото и да съм малък и слаб и никакъв, дявола не ме е надвил. Аз съм още жив. Амин. Аз съм още жив. Моята вяра е жива. Аз съм духовно жив. Бог ми каза, дявола, ти се ядосал много, защото си още жив. Бог ми каза, нямаш си на представа, дявола, колко много се страхува от живи християни. Защо? Когато един цар превземе престола на предишния цар, узурпира престола или смени престола, той обикновено се страхува от конкуренцията, която конкуренция е всъщност родословието на стария цар. Той се страхува дори от малките деца, защото по-късно те могат да бъдат претенденти. Амин? Разбирате ли? Така че обикновено този цар избива поколението, родословието, роднините на предишния цар, защото те могат да бъдат евентуални претенденти за трона. Евентуални престолонаследници. Амин? Алилуя! Ние сме поколението на царя Исус. И докато това поколение е живо, дявола никога няма бъде истински цар. Дявола се плаши много от поколението на Исус. Амен? Ако той е живо. Дявол не се плаши, ако той е мъртво. Ако неговата вяра е мъртва, ако те са духовно мъртви. Дявол се плаши от духовно живите хора. Така че, искам да ви кажа днес нещо много добро. При все, че това може и да не ви изглежда толкова добро. Голяма война отваря дявола срещу тези християни, които просто са живи, независимо колко действат в момента, независимо колко са активни, независимо колко работят. Аз ви казвам, пак има война срещу живите, защото ние сме евентуална заплаха за него. И това, което Бог ми показа е, че ако ние сме живи, дявола се бори срещу нас. Той не се бори срещу мъртвите. Тоест, ако има срещу нас битка, това е добро.
това означава, че още сме живи. Халелуя! Ако ти чувстваш битка, ако ти чувстваш война в духовния свят, ако ти чувстваш напрежение, това означава, че ти си още жив. Амен! Второто нещо, което Бог ми говори, е чрез книгата Второзаконие. Алелуя! Нека да отидем на 2 глава на книгата Второзаконие. Или да отидем направо на 20 глава. Тук е казано много хубаво. Във Второзаконие 20 глава се говори за излизане на бой. Там се казва: слушай, Израилю, вие влизате в битка срещу неприятелите си. Слушай, Израилю, вие влизате в битка срещу неприятелите. Какво ни говори Господ в началото на тая година? Добри дарове от небето. Ще започнат първите капки дъжд. Но какво ни говори в края на миналата година? Затова, че ние сме на една граница. Границата на река Йордан е духовна граница между говоренето, между слушането и вършенето на това, което Бог иска от нас. Едно е да го проповядваме, едно е да го знаем, да го говорим, друго е да го вършим. Вършенето на Божиите заповеди. И ние трябва да влезем в обещаната земя, която за нас е живота на вяра в Исус Христос, която обещана земя се състои главно от две неща. Да говорим на невярващите за Исус и да носим Божията любов, Божията милост сред хората, т.е. да обичаме хората. Амен. Две неща са обещаната земя. И ако ти живееш този живот, ти си в обещаната земя. И знаете ли, това, което обаче много пъти ние не разбираме, това, което пропускаме или не искаме да разберем, е начина, по който израелтяните завладяха обещаната земя. Какъв е начинът, по който израелтяните завладяха обещаната земя? Защото всичко в Стария Завет е символ. Всичко в Стария Завет е символ на духовни принципи, които ние днес живеем или трябва да живеем. Така че, ако израелтяните в Стария Завет завладяха обещаната земя чрез битка, това означава, че ние в Новия Завет ще можем да приемем обещанията само чрез битка. Ако те се биха, и ние ще трябва да се бием. Разбирате ли? Затова аз питам Бог, каква е битката? И по едно време се сетих, че всъщност ние ще трябва да приемаме обещанията. Ние ще трябва да приемаме добри дарове, обещани за нас от небето. Тая година ще трябва да влизаме в обещаната земя. И аз ви казвам, наистина битката се усили. Аз си мислех, че миналата година е била една от най-тежките, смея да кажа, най-тежката година в живота ни. И си казах, тая година ще бъде добра година, ще има добри неща от небето, Бог ме е говорил, добри дарове от небето. Аз ви казвам, само първите 3 месеца изядох толкова бой, колкото предните 3 години не съм изял. И ви казвам, тая година е още по-тежка. Битката е още по-голяма. Обаче започват също добри плодове. Започват добри неща да се случват. Започват добри неща. Гонение заедно с благословение. Благословение и гонение. Така че Бог казва, слушай, Израилю, вие влизате в битка срещу неприятелите си. Да не премалее сърцето ви. Не бойте се, не се смущавайте и не се ужасявайте от тях. Защото Господ казва, 4 стих, вашия Бог, Той е, който ходи с вас да се бие за вас срещу неприятелите ви, за да ви спаси. Той е, Господ, Твой Бог е, който ходи с вас, за да се бие за вас, срещу неприятелите ви, за да ви спаси. Второто нещо, което Бог ми даде като отговор на въпроса, защо е тая голяма битка насочена срещу нас, е, че понеже Бог е с нас. Слушайте, първо ние сме живи. Поколението, родословието на царя Исус е живо. Дявола няма да види трон никога, докато има претенденти за трона, правоимащи. Амин? Ние имаме права. И второ, с нас е един, който го бие, където го срещне. От който той се страхува, който разруши делата му. И Бог ми показа много ясно, че дявол е оплашен от нас. Дявол е оплашен дори от заспали християни, ако те са живи. Затова гледа да не ги събуди. Внимава много да не ги събуди. Обаче почне ли да се бие срещу тях? Това означава, че те са живи и събудени. И те са заплаха за него. Дявола се страхува много от вас.
Дявол се страхува от нас. Амин. Ние сме шепа хора. И дявол се страхува толкова много от нас. Защото сме евентуални войници, чрез които Бог може да го победи. Ние сме Божията армия, която ако почне да се бие, той ще бъде разрушен. Него са го побеждавали много по-малко хора. Аз си спомням преди 2000 години как един човек сам го победи. След това си спомням как 10-12 човека го победиха в цялата територия на Римската империя. Дявол е бил побеждаван от много по-малко хора, много пъти през историята на човечеството. Дявол е бил побеждаван толкова пъти от единици, които са вярвали в Бог и са изследвали Бог. Така че той е много уплашен, ако ние сме още живи и ако Бог е с нас. Амен. Затова това, което трябва да разберем, брати и сестри, е, че ние имаме много голяма сила, много голям потенциал, ние имаме много голям шанс за успех, ако просто се бием. Алелуя! Ако просто воюваме до победа. Да воюваме до победа или да искаме условия за мир. Това са двете опции, които ни дава Исус в Лука 14 глава. Рисувайки ни картината за един цар, един лидер, който води армията си срещу враг 2 пъти по-многоброен от него. Той има 2 опции. Или да се бие до победа, или да поиска мир, чието условия не са благоприятни за този, който иска мир, за победение. Винаги победителя, винаги по-силния, слага неблагоприятни условия за мир, за победение. Този, който дига бяло знаме, ще трябва да чуе условията на победителя и те не са добри. И ние разисквахме миналия път някои от условията, които дявола поставя, гласно или негласно, волю или неволю, тези условия. Аз ги виждам постоянно в живота на християните около мен. Когато амонският цар на Ас атакува Явис Галаат, ние знаем, че той постави едно условие на явиските мъже, да им избуде по едното око. Едно от условията, които дявола ще постави, за да имаш мир, е да те ослепи, да не виждаш добре, да те обърка, объркване, заблуда. Кажи заблуда. Да бъдеш заблуден. Има толкова много заблудени християни от най-различни доктрини, от най-различни учения или от собствените си похоти и страсти, от собствения си бунт и непокорство. Защото непокорството е като греха на чародейството и то е омайване. Така че толкова много заблудени християни. Условието, което поставяше един цар на име Адони Безек от град Безек, който имаше много победоносен живот. В живота си и в своето царуване той беше победил 70 армии. И беше хванал царете, и беше отрязал пръстите на краката им и на ръцете им, палците. Не пръстите, а палците. С което ги беше обезвредил във военно отношение. Значи едно от условията, които дявола може да ни постави, е да ни обезвреди във военно отношение, да ни пререже острието, да не можем да се бием, да не искаме да се бием, да бягаме от това. О, каква война, какво християнство е любов, християнство е просперитет, Бог ме обича, Бог знае сърцето ми, християнството е убав живот, мир, амин, алелуя. Аз виждам толкова много обезвредени християни. Ти не си ли съгласен с мен? Обезвредени християни. Друго условие, което дявол може да ти постави, е условието, което Венадат, сирийският цар Венадат изпрати срещу Ахав, по време на царуването на Ахав. Той изпрати Рапсак и други свои началници. Военачалници се дойдоха в Самария, която беше обграждана през това време, и те говориха и казаха: златото ти и среброто ти, казва Венадат, са мои. Децата ти и жените ти, синовете ти и жените ти са мои. И Ахав се съгласи. Обаче след известно време
Венадат изпрати отново посланици и каза: това, което поисках, ще ми го дадеш, но то ми е малко. Сега искам да вляза в къщата ти и да мога да правя каквото си искам. И брати и сестри, аз виждам децата на толкова много християни са отишли в света. И ние дори не знаем, че това са условията за мира, който те имат, защото са отказали да се бият. Това просто са условията на мира, на сключеното примирие, за да нямат битки в живота си. Ами финансови лишения? Златото ти и среброто са мои. Но дявол не иска само това. Той иска да вземе жена ти или мъжа ти и да ги отведе в света. Ние видяхме как семейства, християнски семейства се разпадат и повечето пъти причината е не еднакви цели, не еднакви търсения, не еднакво посвещение. Повечето пъти причината е, че един тегли нататък, друг тегли нататък. И аз ви казвам, днес числото на християнските разводи е равно на числото, почти равно на числото на разводите при невярващите хора. Това е статистиката. Разбирате ли? По какво ние се различаваме от тях? Християни говорят за развод, християни мислят за напускане, те изповядват думи, които стоят в духовния свят. По какво се различаваме от невярващите? Каза: искам да ти взема женици, Венадат, и искам да ти влеза в къщата. Дори да не са разведени, дявола е влезъл в къщите на толкова много християни и там няма разбирателство. Няма разбирателство. Няма единомислие. Няма единство. Няма мир. Няма радост. Дявола е влезъл в къщата на хората. И дявола е влезъл в църквите на християните. Ние виждаме всичките тези неща. И всичко това ви го говоря аз сега отново, за да разберете нещо много важно. Ние имаме само две опции. Или да се бием до победа, или да търпим условията на мира, които са неблагоприятни за нас. Обаче знаете ли, ако ние не се бием, ние няма да завладеем териториите. Обещанията няма да се сбъднат за нас. Защото обещаната земя беше завладена чрез битка. Амен. Затова Йов, 7 глава, казва, 1 стих: дните на човека не са ли дни на воюване? Като дни, земният живот на човека не е ли воюване? И дните му не са ли като дни на наемник? Наемник, който очаква заплатата си, наемник, който очаква почивка, и войник, който очаква заплатата си. Дните на земния живот на човека не е ли воюване? И това, което ние виждаме в Библията, е, че Бог още с изхода от Египет бе заинтересован да обучи и да приготви своите хора за война. Защото обещаната земя трябваше да бъде превзета с битка, затова казва Второзаконие, Бог не ги прекара по правия път, защото да не би да се оплашат людите, като видят, че е война. Като разберат, че към война са тръгнали, че чрез война ще завладеят обещаната земя. Няма да си влезат и така по мет и масло. Те не бяха още подготвени. Те бяха още роби с робския менталитет. Имаше нужда Бог да ги води през пустинята, да им даде закона си, да ги подготви, да ги научи да се бият. Амен? Аз ви моля да отворите заедно с мен в книгата Съдии, 3 глава. И там се става сега малко по-напред историята на Израил, вече след Исус Навиев, след Моисей и след Исус Навиев. В 1 стих се казва: а ето народите, които Господ остави, за да изпита чрез тях онези израелтяни, които не знаеха всички ханаански богове, само за да знаят и да се научат на бой, поне поколенията израелтяни, които по-напред не са знаели ханаанските битки. Бог е заинтересуван да научи своите хора на бой. Амен. Бог е заинтересуван да научи израелтяните си да се бият. Обаче аз ви казвам, израелтяните не знаят да се бият. Църквата днес не знае да се бие. Църквата е станала лигава, мекушава, светска в по-голямата си част
как да завладеем обещаната земя без бой? Амен? Като ние искаме мир, като искаме да ни е по-леко, като ние искаме да имаме хубав живот. Псалм 144, както и Псалм 18. Нека да отидем първо на Псалм 18. И там Давид казва: любете Господи, сило моя, сило моя. Господ е скала моя, крепост моя и избавител мой. Бог мой, канара моя, на когото се надявам, щит мой, рогът на избавлението ми и високата ми кула. И като отидем на 34 стих, там се казва, нека от 32 да прочета. Бог, който ме препасва със сила и прави съвършен пътя ми. Той прави нозете ми като на елен и ме поставя на високите ми места. Учи ръцете ми да воюват и мишците ми да трошат меден лък. Ти си ми дал и щит на избавлението си. Твоята десница ме е поддържала и Твоята благост ме е направила велик. Брати и сестри, аз вярвам, че Бог иска да научи своите хора да воюват. Апостол Павел казва в книгата Филипяни, 1 глава, 27 стих. Аз ще отида отново там, въпреки че миналия път споменахме тези стихове. Аз чета от 27 стих. Павел казва на църквата в Филипи: само живейте достойно за Христовото благовестие, та ако дойда и ви видя, или пък ако отсъствам, да чувам за вас, че стоите твърдо в един дух и се сражавате като един за вярата на благовестието. Апостол Павел иска да чуе или да види църквите, християните от Филипи, да стоят в един дух, сражавайки се. Сражавайки. Думата сражавайки. Същото, което той пише на Тимотей, той казва: подвизавай се в доброто воинстване на вярата, в добрата битка за вярата. Аз се подвизах в доброто воюване. Подвизавай се и ти. Стой постоянно в добрата битка за вярата. Хора, ние трябва да разберем, че има хора, които няма да искат да се бият. Това е ясно, че ще има християни, които няма да искат да воюват. Да воюват в молитва, да воюват с пост и молитва, да воюват с издържане, с цена, която трябва да платят, да воюват с свидетелстване, както каза Мариана, да воюват чрез кръвта на Исус, чрез името на Исус и чрез своето свидетелство. Ще има хора, които няма да искат. Обаче, ако няма никой, който да иска да воюва, града няма да бъде свободен. Силният няма да бъде вързан. Териториите няма да бъдат освободени. Амен. Църквата няма да може да си свърши работата. Това, което искам да ви кажа, е, че на мене ми е пределно ясно, че християните, не всички християни обичат да воюват. Не всички християни ще искат да воюват. Не всеки човек може да отиде на тихия фронт на молитвата и да стои с часове пред Господа, воювайки. Амен. Аз знам, че няма да се съгласят всички хора. Повечето няма да го направят. Аз говоря тая проповед за хора, които обаче ще ме разберат. Аз говоря за тая проповед за хора, които са стигнали до край. Стигнали са до дъното. Обаче не могат да се откажат. Хора, които са бити, поразени, провалили се, изглеждат като провалени. Обаче не могат да се откажат. Хора, чието живот е като че ли разрушен, пропаднал, обаче не могат да се откажат. Хора, които имат сърце на войници. Имат сърца на войници. Амин. Има хора, има християни с сърца на войници. За тях ще говоря тая вечер. Аз искам да говоря тая вечер за християни, които няма да се бият. Искам да кажа причините, поради които християните отказват да се бият. Вижте, аз говоря за хора, които ще дръзнат да се бият, казвайки причините, които отказват хората да се бият. Ние трябва да ги преодолеем, ние трябва да победим тия причини. Ние трябва да видим какво спира християните да участват в тая благородна война. Какво спира християните, какво чупи, какво орязва тяхното острие и ги изважда вън от тяхната молитвена стаичка. Пречи им да се молят. Пречи им да воюват, да връзват и отвръзват.
Кои са нещата, които ограбват нашия молитвен живот? Аз ще говоря тая вечер. Защо? За да може тези, които искат да се бият, да елиминират това от живота си. И аз вярвам тая вечер, че присъствието на Святия Дух ще послужи на някой човек тук тая вечер. Амен, халелуя, слава. Колкото и да сте стегнати тая вечер. Може би очаквате да ви се карам. Може би физиономията ми е малко напрегната и това напряга и вас самите. Още не мога да проповядвам така усмихнат като шведите. Не знам какви ли са причините. Обаче аз съм сигурен, че не аз, но Святия Дух тая вечер ще послужи на някой тук на това място. Имаше един човек, Гедеон. Неговата история е описана в Съдии 6 и 7 глава и нататък. И този човек, Гедеон, беше срещнат от ангел Господен и той започна да говори: Господи, къде е Израилевия Бог? Къде е Неговата сила, знамения и чудеса? Къде са обещанията Му? Къде са великите дела, които е вършил във времето на бащите ни, които са ни разказвали? И ангела видя сърцето на този Гедеон. Той видя мъката, той видя болката, той видя желанието на Гедеон за Божията сила, за Божието присъствие, за Божите чудеса и знамения. Желанието за Бог не беше угаснало. И той му каза: иди с тая твоя сила. Амен. Другата сила на Гедеон беше, че ангела му каза: аз съм с тебе. Амен. Това, което беше в сърцето на Гедеон, неговото търсене и факта, че Бог беше с него, беше Гедеоновата сила. Така че в крайна сметка, след неколкократни изпити, изпитвания на Бога, на Гедеон му, виждате ли, му трябваха потвърждения, на Гедеон му трябваха повече така да види доказателства. Той първоначално тръгна повече с виждане, обаче в крайна сметка той взе тромпета и чрез благодата на Святия Дух събра 32 хилядна армия. В Съдии 7 глава се казва, че тая армия била 32 хилядна. След като виждаме малко по малко как напускат хората, ние можем да определим числото на армията на Гедеон. И така, 32 хиляди. Гедеон застава на едно място срещу армията на мадиамците при извора Арот, а мадиамците бяха на север. И тогава втори стих казва: и Господ каза на Гедеон: мъжете, които са с тебе, са твърде много, за да предам мадиамците ръката им, да не би да се възгордее Израил. Сега иди и прогласи на всеослушание пред народа тези думи: който се страхува и трепери, нека се върне и си отиде от Галаадската планина. И върнаха се от мъжете 22 хиляди души и останаха 10 хиляди души. Брати и сестри, пред нас е първата причина, пред нас е това, което кара толкова много християни да се затварят, да обръщат гръб и да бягат, да се отказват, да се оплашват и да се отдръпват назад. Когато видят битка, когато видят, че дявола посяга, защото винаги, когато ние започнем да ходиме към обещаната земя, нека така да го кажа, винаги, когато пожелаеме обещанията, които Бог е дал да се сбъднат на нас, винаги, когато вземем решение да увеличим молитвения си живот, да започнем да се приближаваме при Бога, винаги дявола ще посегне върху нас. Той ще посегне върху всяко качествено решение, добро решение, което ние вземаме за Бог. Той ще посегне върху всяко добро желание. Той ще посегне върху всяко желание за промяна, да промениш живота си чрез Божието Слово. Дявол ще иска да те атакува. И тогава християните се плашат и се отдръпват назад. И аз съм го правил. И много пъти всяко мое решение да променя живота си е било посрещано от залп от страна на духовния свят и аз съм се връщал назад. След време пак взема решение, крачка напред, пак ме удари, аз пак се върна назад. И по едно време се сетих, че аз така вървя напред-назад и стоя на едно място. И така никога няма да се предвижа, никога няма да променя живота си. Крачка напред, крачка назад, крачка напред. Това е живота на много християни. Като ги удари, се върнат назад. След време съберат сили, пак напред, пак ги удари, пак се върнат назад. И аз разбрах, че дявол никога няма да стои мирен, той никога няма да спре да ни атакува.
и осъзнах, че всъщност това, което ни връща назад, е страх. Страх за кожицата. И този страх, брати и сестри, е страха на християните да не изгубят живота си, който имат на тая земя. Страха да не изгубим живота си, семействата си, тия, които обичаме, взаимоотношенията си, които ни радват, паричките си, бизнеса си, приятелите си, реномето си, името си, достоинството си, хобито си, похотите си и страстите си, животеца си, който сме изградили тук на тая земя. Страх. Страх да не изгубим живота си на тая земя. Това е основната причина, която спира християни да се бият. Чувате ли това? И Библията казва нещо много интересно. Ако вие дойдете във Второзаконие 20 глава, аз ви моля да ме следвате сега. Отивам във Второзаконие 20 глава и това е главата, в която Бог дава на Моисей заповеди за армията, когато излиза на бой. И той каза, когато излезеш на бой срещу неприятелите си и видиш коне, колесници и народ повече от тебе, да не се боиш, защото с тебе е Господ твой Бог, който те извел от египетската земя. Да не се боиш. И сега вижте, в 8 стих Бог каза Моисей да заповяда на народа. Военачалниците да говорят още на народа, като речат: кой е страхлив и малодушен, нека си иде и се върне от дома си, да не би да премалеят сърцата на братята му като неговото сърце. Библията казва, че тези, които са страхливи, е по-добре да не се бият, по-добре да ги няма между нас, защото техният страх може да ни зарази. Братя и сестри, страхът е заразен. Малодушието е заразно нещо. Вие задавали сте си въпроса, защо страхът е заразен? Може ли някой от вас да ми отговори? Бъдете по-участници в службата, моля се, насърчавайте ме. Защо страхът е заразен? Кой може да отговори, защо страхът е заразен? Защото страхът е дух. Чух ли някъде? Каза ли някой? Защото според 2 Тимотей, 1 глава, 7 стих, страхът е дух. И апостол Павел каза, ние не сме приели дух на страх. Амин? Страхът е дух, който ти говори мисли, той може да говори на тебе, може да говори на мене, той може да се пренася този дух. Ти можеш да го предаваш чрез думи, ти можеш да го предаваш чрез действия, амин, да заразиш хората с паниката си. Страхът е дух и ако между нас има оплашен човек, това може да ни зарази. Аз ви казвам, моя баща на времето беше много паникьор. Паникьор, знаете ли какво е паникьор? Човек, който се паникьосва много и човек, който носи голямо напрежение, като се върнеше от работа или просто като трябва да ходим някъде и като трябва да правим нещо, почва страшна паника. Дори до ден днешен, аз нямам нищо, не говоря, не злословя баща си. Просто искам да ви кажа, че всеки човек си има различни качества, слаби и силни, но моя баща е много отговорен човек, между другото. И понеже е отговорен човек, това е, ако мога да кажа, недостатък на по-отговорните хора. Те са големи паникьори, те се паникьосват по-лесно, защото вземат отговорността върху себе си. Той мисли така, ако аз не го свърша, няма кой да го свърши, трябва да го свърша по най-добрия начин. Леле, дали ще мога да го свърша, дали ще ми стигне времето, дали ще ми стигне способности и почва да се паникьосват. Амин? Отговорните хора. И аз ви казвам, това нещо завладяваше цялата компания. Паниката, слушате ли ма какво говоря тази вечер? Ще завладее атмосферата на твоя дом, ако не е изолирана. Амин? Ако не бъде изолиран паникьора или освободен от паниката си, паниката ще завладее атмосферата. Било по време на почивка, било когато тръгват някъде, било когато пристигат, било когато се приготвили да имат заедно хубаво време, било празник, било делник. Паниката завладява! Моля ви да кажете след мене. Страха и паниката, малодушието са заразни. Амин. Ние трябва да ги изолираме. Ние трябва да изолираме не човека, а да се опитаме да го освободим от паниката му. Защото страха е дух. И не е виновен самия човек. Защото винаги, когато ние не разбираме духовния свят, ние стигаме само до видимото и виждаме човека, т.е. виждаме извършителя, виждаме инструмента, който е употребен. И ако ние не си отговорим на въпроса кой стои зад него,
тогава винаги наш проблем ще бъде човека. Амин? Винаги човеците ще бъдат нашия проблем. И ние ще се борим против хора. И проблема няма да бъде решен, защото ако преборим човека, който духа употребява, той ще отиде и ще употреби друг човек. Така че въпросът не е решен, докато причинителя, истинският виновник, не бъде победен. А ние, виждате ли, толкова пъти се борим срещу хора, понеже не виждаме истинския причинител, поради факта, че не разбираме добре духовния свят, не виждаме духовния свят какво се случва. И не се бием в духовния свят, а се бием в физическия. Обаче апостол Павел казва в Ефесяни 6 глава 12 стих: нашите оръжия не са физически, понеже нашата война не е срещу физическия свят. И въпреки, че те са духовни, а не физически, пред Бога са силни или чрез Бога са силни за събаряне на крепости. Аз ви казвам, това е естеството на нашата битка. Ако ние вържем духа, ако ние вържем причината за нещата, в много случаи битката ще престане. Та ето как ние можем да вържем паниката. Ето ние как можем да изолираме паниката и страха от нашия дом, за да спре да заразява атмосферата ни. Обаче аз не съм знаел да го правя, брата и сестри, преди. Докато Бог не ми отвори, не започна да ми отваря очите за духовния свят. И аз ви казвам, духовният свят е толкова реален. И толкова много неща се случват около нас, които ние виждаме само до физическия свят. Ние виждаме само непосредствения причинител и ние не разбираме каква е причината, стояща зад този причинител, и по тази логика съответно не можем да решим проблема. Ние не можем да решим проблема. Амен. Имаше време, в което битката беше стигнала много близко до мене. Много близко. Тук беше стигнала. В самото ми семейство. Сред най-близките ми хора. И аз си казах, това е човешки неща. Плът неща. И тогава Бог ми каза, какво правиш ти, бе? Аз съм те сложил глава на това семейство да го защитаваш. Викам, от кой да го защитаваме, Боже? От кой да го защита? От себе си? Или да взема решение вместо човека? От кой да го защита? Той каза, какво приказваш? Какво си учи от 20 години? Как от кой да го защитиш? Това, което направих, аз се затворих. Една седмица. Затворих се в себе си, взех времето си, почнах да се моля пред Бога и да връзвам духове. Най-различни духове. Какъвто дух се сетих, го вързах. И знаете ли какво се случи? Нещата се обърнаха. Нещата се обърнаха просто. И аз ви казвам, ние не разбираме духовния свят. Не разбираме битката. И Бог иска да ни научи да се бием. Една от основните причини, поради което християните не искат да се бият, е, когато започнат дявола посяга към тях. Те усещат огъня, те усещат куршумите и се страхуват за кожицата си, за живота си. Те не искат да изгубят живота си на тая земя. Обаче, знаете ли, има хора, които вече са го изгубили. Има хора, които са прегоряли, чието сърца са прегоряли. Искам да кажа амбициите им, страстите, похотите, плановете. Те не, че не могат да се възбудят отново. Човешкото сърце е такова, че знаете ли, човешката плът, по-точно искам да кажа, знаете ли колко бързо се съживява? Малко да види мир, спокойствие, благоденствие, малко да види добри дни и веднага започваме планчетата, мечтите, похотите, страстите, веднага се съживяваме. Така че дори да си умрял, ти не си умрял за постоянно. На тази земя винаги има шанс да се съживи плътта ти. Амен? Но има хора, които са по-умрели. Амин? Със сигурност. И те по-могат да се бият. Една от причините да откажем да се бием е, че не искаме да изгубим живота си. Това, което Исус изтъква като условие за ученичество. Да изгубим животеца си, какъвто и да е той на тая земя. Ние сме се борили за него с зъби и с ногти. Ние сме го съграждали. Ние сме отстоявали. Ние сме преследвали мечти, цели, планове. Ние сме се трепали, трудили сме се, борили сме се. И сега да го изгубим ли? Страх. В основата на всеки страх стои да не изгубиш живота си. Страх и малодушие. Да не изгубим живота си. Такъв какъвто го искаме. Такъв какъвто го мечтаем.
Сега, когато Гедеон прогласи да си тръгнат страхливите, колко си тръгнаха? 2/3, брати и сестри. Тръгнаха си 2/3 от неговата армия. Ако приложим това като символ на духовни принципи към Новия Завет, статистиката е отчаиваща. Няма да проповядвам тая проповед. Отказвам да проповядвам в тая посока. Амен, алилуя. Вярваме, че Божията благодат е променила нещата в днешни дни, но истината е, че от армията на Гедеон 2/3 вече я нямаше и причината беше страх. И останаха 10 000. От 32 останаха 10 000. И сега Бог каза, хората ти, войниците, отново са много. Тая армия, която водиш, не става. Но сега доведи ми ги при реката, аз ще ги пресея, защото ти не можеш. Втората пресявка беше по-финна. Имаше неща в сърцата на хората, които Гедеон не можеше да види. Сърца, които не се изразяват толкова лесно. Неща, които не се изразяват, извинете. Така че Бог му каза, ще отидеш при водата и ще наблюдаваш хората как пият. Сега искам да ви кажа, цялата картина е следната. Израелския стан, армията на Гедеон, е застанала при един поток на име Арод, а по-на север от тях, приготвени за бой, са по-многобройните мадианци, така ли е? С други думи, хората, които следваха Гедеон, отиваха на бой. Те знаеха, че бяха повикани на бой. Звука на тромпета, начина по който Гедеон изсвири мелодията, ясно им показа, че армията на Израел се готви за бой. И въпреки, че те знаеха, че отиваха на бой, всички те имаха различно отношение към боя, към предстоящата битка. Те имаха различно отношение към битката. И това си пролича по начина, по който те се отнасят към водата. В случая, водата е символ на снабдяването. Водата е базова нужда в живота на човека. Ние сме 70% съставени от вода. Ние без вода не можем да живеем повече от 7 дни. Така че водата е снабдяването, което ни трябва. Въпреки, че ние отиваме на бой, ние се нуждаем от снабдяване. Така ли? И ето ги 10 000 човека ще пият вода при потока Арод. И Гедеон гледа. И Бог му каза, те, които полочат, с шепите си вземат вода и полочат като куче. Наведат се, вземат вода и полочат като куче. От една страна да ги сложиш, а тези, които коленичат на колене и пият, от друга страна да ги сложиш. Библията казва, че 300 човека полочиха като куче, а останалите 9700 коленичиха, за да пият вода. Имайки предвид доспехите на Израилевата армия по това време, носеха мечове, копия, лъкове и стрели. Всичко това беше препасано с колан, амин. Имаха и ножове, разбира се, такива неща. Виждате ли, за да коленичи един човек и да пие вода, той трябва да хвърли част от доспехите си или всичките си доспехи. Амен. Което означава, че 9700 човека се разпасаха, преместиха фокуса си от предстоящата битка и обърнаха внимание на снабдяването. Видяха вода и казаха, вау, снабдяване. И те забравиха за битка, забравиха за всичко друго. Виждате ли, техния фокус не беше към битката. Запомнете думата фокус. Докато уния, които мислиха за битката и бяха фокусирани, те знаеха, че отиват да се бият. Те само поднесаха, без да коленичат, без да се разпасват, те само поднесоха шепа, биха набързо и бяха готови за бой. Отношението към предстоящата битка, отношението към войната, която щяха да водят с поробителите, на едните и на другите беше различно. Това беше нещо в сърцето на хората. Не можеш да го видиш лесно. Във Второзаконие 20 глава е описано последния начин. В 5 стих се казва, и военачалниците нека говорят на народа, който е излязъл на битка, като рекат, кой е построил нова къща и не я е посветил? Нека си иде и се върне от дома си, да не би да умре в боя и друг да я посвети. Кой е насадил лоза и не е ял от плода му? Нека си иде и се върне от дома си, да не би да умре в боя и друг да яде плода му.
И кой се е сгодил за жена и не я е взел, нека си иде и се върне от дома си, да не би да умре в боя и друг да я вземе. Брати и сестри, аз вярвам, че тук са ни изтъкнати още 3 причини, поради които християни не искат да се бият. И въпреки, че това е Божието Слово, и ние трябва да го вземем на първо място дословно, ние знаем, че Божието Слово е добро. И то трябва да се вземе дословно. Дословно това, което Бог иска тук е да предпази хората, които са създали къща и още не са живяли в нея. Хората, които са насадили лоза и още не са опитали плода му. И хората, които са се сгодили за жена, млада жена и не са били още с нея, да бъдат предпазени от това да умрат преждевременно. Което означава, че ако вземем пък примера с къщата на първо място, което означава, че ако един човек е направил къща току-що, кога човек строи къщата си? Обикновено в младостта си, не е като мен на 50 години да няма къща. Обикновено в младостта си. Това означава, че според това слово, християните, докато строят къщите си, Бог няма да им даде най-големите битки в живота. Амин. Сега, това означава и нещо друго. Че един християнин, който строи къщата си, който се е фокусирал към това да изгради своя дом, неговото внимание, неговия фокус няма да бъде толкова много в битката. Разбирате ли? Двояки са нещата. Поради тая причина Бог знае, че такива хора са неефективни. Аз знам по себе си, че когато ме беше обзела идеята за къща и правих планове и аз ги направих, дадох ги на архитект, моят идеен проект е това, което всъщност стана основа за техния проект. И знаете, аз съм го правил този идеен проект преди 15 години, още даже 20 в София. Когато ме беше обзела тая идея, аз не мислех за битка, аз мислех за къща. И в тая къща представях себе си, семейството си, да имам хубав живот, да каня приятели, гости, да си говорим така хубави неща. Виждате, изобщо никога не съм свързвал аз моята къща с битка. Ти как си? Като видиш дом, семейство, семейна атмосфера, твоите най-близки хора, ти битка ли виждаш? Човек, който мисли за къща, не мисли за битка, хора. Човек, който мисли за къща, не мисли за битка. Така че такъв човек не е ефективен в бой. И Бог няма да даде големи битки на такъв човек. Сега. Погледнете всички тук. Казано ли обаче в този стих, че човек трябва да си строи къщата цял живот? Или цял живот да строи къщи? Защото имаме хора, които цял живот строят къщи. Построи един апартамент, християни, после друг апартамент, поиска вила, гледа да има нещо на морето, гледа да прави, той постоянно строи, постоянно прави нещо и той си казва, докато строи къща, Библията казва, Второзаконие 20 глава, да не излизам на бой, аз съм освободен. Църквата нека се бие, нека прави, но аз си правя къща. Ми, брати и сестри, ние по тази логика цял живот може да си правим къщи и никога да не се бием. И аз ви казвам, християните наистина постоянно нещо строят. Постоянно строят къщата на живота си и отказват да се бият. Така че една от причината християните да не искат да участват в битка е, че те изграждат материалната база на живота си постоянно. Тая къща всъщност е материалната база на живота си. Ние трябва да бъдем снабдени, амин. Ние трябва да имаме сигурност. Ако имаш пари, имаш сигурност. Ако нямаш пари, ако не е ти добра заплата, какво имаш? Несигурност. Материалната база на живота ни. Цял живот ние си викаме още малко да посъбера, да се поустроя, да се благоустроя и ще служа на Бога. Обаче ти никога няма да служиш. Защото цял живот може да се благоустрояваш. По-добре построй каквото построиш, обаче земи се бие. Каквото не си построил, Бог да го дострои или го зарежи, обаче земи се бие. Не може цял живот да строим къщи. Не може цял живот да строим материалната си база и да не участваме в боя. Но това е факт в живота на много християни. Те си казват още малко и ще служа на Бог и никога не почват да служат. Амен.
Ние трябва да подчиним строежа на къщата си на битката. Трябва да лочим като куче, вземайки вода с шепата си, фокусирани в боя, фокусирани в предстоящата битка. Нека да видим втория пример. Кой е насадил лозе и не е ял от него? Аз имах един приятел, Чичо Деян, той почина миналата седмица, аз го погребах на 87 години. Бог да го благослови човека. Умря спасен. Амен. Преди няколко години, беше на 83-4 години, ние заедно с него съдяхме лозе на Шереметя. Означава ли това, че този човек, който през целия си живот е строил лозя, защото той е добър земеделец, той всъщност има Божието освобождаване. Той е освободен от битката. Че ти можеш да строиш лозе, можеш да съдиш лозе цял живот, бе. Бог има ли в предвид тук, че за хората, които съдат лозе, никой не трябва да се бият? Така че който съди лозе, той да не се бие. Охо, ето начин, по който аз да избегна войната, ще седим лозя цял живот. И сега много внимавайте добре. Лозето тук е символ на удоволствието. Или нека го кажа с други думи. Хубав живот. От лозето се прави какво? Вино. Виното радва, весели сърцето. Когато се събираме и искаме хубаво настроение, ние пием вино. Естествено, че ние не пием вино. Но това го казах, за да ви изпитам. Нашата църква, ние не пием вино, но така сме се решили. Ние нито съдим, нито презираме някой, който пие вино. Да пиеш вино не е грях, както и да не пиеш вино също не е грях. Така че ние не пием вино, но в случая лозето е преобраз, символ на хубавия живот. И виждате ли, човек, който съди лозе, е човек, който търси хубав живот, който търси вкуса и настроението от виното. Назиреите нямаха право да ядат нищо, което е от грозде. Те нямаха право да копнеят за хубав живот. Всъщност това е, с което те трябваше да искат да се разделят. Исус каза, който не умре към себе си, който не умре към собствения си живот, който не умре към близките си. Амин. Това означава да ги сложиш на заден план. Да си готов да ги оставиш, ако трябва. За Господа. Брати и сестри, аз вярвам, че едно от нещата, които пречат на християните да се бият, е желанието им за хубав живот. Желанието за удоволствие. Желанието за повече радост, щастие, човешко щастие. Искаме и ние да бъдем щастливи. На път към Плевен, возейки те трима шведи, които ни бяха на гости, миналата седмица на 2-3 пъти щех да изпусна кормилото. Разтрепераха ми се ръцете, като чух какви разговори се водят отзад на задните седалки. Сина ми, той говори английски, повече от мене, така че той разговаряше с тях. И по едно време само чувам как един от тях каза: ето сега тук виж, това е моята яхта, това е моят кораб, това е малък кораб. Сина ми вика: бе, как ще е малък, бе, цял камион го вози, какъв малък, той е по-голям от камиона. И аз слушам, когато долавям, нали, и се притесних по едно време, разбирате ли? И този човек каза: аз с този кораб, ние така имаме обичаи, имаме със семейството да излизаме в открито море, след това отиваме, акостираме някое пристанище, вечеряме и след това се връщаме в яхтата, така стоим със седмици, ловим риба, така по-хубаво хубаво времето, печем се, събираме слънчеви лъчи, обаче ни омръзна вече тая яхта. И аз щях да изтърва кормилото, ви казвам, да. Абе, как ще омръзне яхта на тебе, бе, човек? Защо не я дадеш на мен, като има? Той казва: омръзна ми тая яхта, сега искам да ходя, да заведа семейството си на екскурзия в Европа. Я кажете, къде да отидем? Нали, аз без малко да му кажа къде да отиде, обаче викам, чакай да си мълча, да си гледам кормилото, че ще катастрофирам. След малко път другия извади едни снимки с GSM-ите, има 2000 снимки в този GSM. Какъв е този GSM? iPhone 5 ли беше там, нещо такова, сина ми каза, а па другия беше по-хубав. Сина ми каза, че другия беше още по-скъп. И така, той извади снимки, вика: това е единия ми син, той е хокеист. Вика: само стика му за хокей струва 300 евро. Другия швед се обади, вика: бе, верно ли? 300 евро, бе, това много пари за един стик. Той през цялото време ли кара с един стик? Вика: бе, как ще кара с един стик? Чупи ги като кибритини клечки, той постоянно трябва да му купувам стикове. И той каза: ти много скъп спорт е това. Той рече: ти остави ми, той и другия хокеист. И другия ми син, и той хокеист.
И аз пак щях да изпусна кормилото. Викам, брей. Че те хора, те имат хубав живот, бе. Ние не знаем какво е живот. И освен това не са недуховни хора. Вие виждате ли, че те не са недуховни хора? Особено той е човек, който пееше, той толкова хубаво присъствие имаше. И значи те имат и хубав живот, и служат и на Бога, и се радват и на успехи. И ми стана толкова мъчно, брати и сестри. Ние българите, поради една или друга причина, сме поставени в много неблагоприятни обстоятелства. И аз искам да ви кажа, най-лошото от всичко е, че факта, че сме бедни и че нямаме хубав живот, не означава, че сме духовни. Разбирате ли това? Трябва да го разберем. Трябва да прогледнем. Това непременно, че си беден, не означава, че си духовен. И ми стана много мъчно и отидох при Господа. Вечерта пак така. Моля се в колата на връщане на път. И викам, Господи, какво е това нещо? И Бог ми каза, премести, прехвърли това желание за хубав живот, който така или иначе сигурно няма да имам, защото съм българин. Премести тая сила, това желание, този хъс за хубав живот към общението с мене, към желание за моето присъствие. Просто го премести. Дай там потенциала си, дай там силата си, насочи там търсенето си. И аз го разбрах. Брати и сестри, този път го разбрах. Толкова много хора угасват своя хъс да участват в битката, в победоносната битка на Господа, в святите войни, свещените войни на вярата, заради желание за по-хубав живот. Имате ли още малко сила да слушате? Третата картина, която Бог ни дава, чрез Моисей, това е Второзаконие 20 глава. Той казва, ако някой се е сгодил за Израилева девица и още не я е взел, да се върне при нея. И аз казах, Боже, това пък с девицата какво е? Моя как се казва, шурек, не е ми, на Жана брати, не знам какъв е, малко съм зле с термините, но той в София започна да ми разказва за работата си там, на която той е бодигард и как неговия пряк началник, защото той има много началници, сега ти ако си бодигард, значи имаш много началници, и сега той единия неговия пряк началник вика, той толкова стар, па толкова млада жена има, аз викам, тя не му е първата, братко. Ето викам, и не знам, ама тя толкова млада, като влезе в Лидъла, ми тя му е като дъщеря. Защото те тая минута, той пази един обект, който е жилищни кооперации, офиси, неща, и вътре си имат Лидъл, собствен Лидъл, както и да е. И той каза, толкова възрастен, па толкова му млада жената. И когато четох тези стихове, аз се сетих, ти по принцип може да се жениш цял живот. Има хора, които се женят 2, 3, 5, 6 пъти. Бог да не го е дал това като освобождаване от битката, че тогава да вземем да се женим. И винаги ще бъдем освободени. Брати и сестри, не става въпрос за това. Бог ми показа, че това нещо с сгодения войник, който още не си е взел жената, е семейното щастие. Защото някой ще каже, аз съм се оженил, вече за мен не важи. Важи за всеки. Копнежа за семейно щастие може да бъде колкото добър, толкова лош, повярвайте ми. Аз самия проповядвам за семейства, здрави християнски семейства. Аз вярвам, че Бог иска ние да имаме здрави семейства. Обаче знаете ли, че ако ние сложим щастието на това семейство над Господа, ако ние сложим благоденствието и добруването на това семейство над Господа, ние прекрачваме границата и отиваме срещу Словото. Защото Словото казва, ако някой не намрази жена си, децата си, майка си и баща си, още и собствения си живот. Това намрази означава да ги поставим на заден план. Аз вярвам, и го казвам в ефир, че семейството трябва да бъде на второ място след Бога. И аз знам, че това не се слуша лесно. Аз знам, че това може да бъде оспорвано. И аз знам, че много хора няма да бъдат щастливи с това, което казвам. Аз знам, че сами аз трудно и моята съпруга трудно сме го преглътнали.
Обаче аз знам също това желание за семейно щастие, колко молитва ми е ограбило. Това желание за семейно щастие, колко сила на сърцето ми е ограбило. Това желание за семейно щастие, колко много пъти ми е отдалечавало от Бога и ме е вкарвало в суети, просто суета. Суетни неща. И знаете ли, аз знам това семейно щастие колко е крехко също без Господ. И че ако ти се отдалечиш от Господа, колко крехко ти е семейното щастие. Ето защо ние трябва да подчиним семейното си щастие на Господа и на нашето взаимоотношение с Господа и на нашия път с Господа и съответно на нашата битка. Амин. Ние трябва да подчиним семейното щастие на битката. Свещената битка за вярата. Толкова много християни, търсещи семейно щастие, отказват да се бият. Защото когато почнем да се бием, какво става? Битката идва до семейството ни, бе, хора. Битката идва до дома ни. И ние виждаме куршумите, ние чувстваме огъня по гърба си и си казваме: о, втори път няма да тръгна да връзвам дяволи, втори път няма да тръгна да евангелизирам, да говоря Словото, втори път няма да тръгна да хода аз на молитвени събрания, нощни молитвени събрания, дявола ме направи на съндър тая седмица само и само, защото аз говорих така и се молих, има хубаво присъствие, хубаво преживяване, ама се та 2 часа хубаво преживяване или 4 часа там и цяла седмица лоши преживявания. Аз стига, бе! Семейно щастие. Това са няколко причини християните да не искат да участват в битка. Има и други. Обаче тия, които са описани в Словото, аз проповядвах основните. Амен. И ако ние искаме да бъдем войници, ние ще трябва да победим страха, малодушието, паниките си. Ние ще трябва да победим желанието си за материално снабдяване. Яков казва: не направи ли Бог вас сиромаси в светски неща, богати с вяра и наследници на царството, което Бог е обещал на тия, които го любят? Сиромаси в светски неща, богати с вяра. Сиромаси в светски неща, богати с вяра. Някой ще каже: означава ли това непременно, че като сме сиромаси в светски неща, сме богати с вяра? Не. Абсолютно не. Не означава. Не е задължително. Но е възможно. Възможно е да не си успешен в света и да си успешен в Господа, според този стих. По-трудно е да си успешен в света, аз ви казвам, и да си успешен в Господа, защото света е много силен и много дърб. Но е възможно. Всичко е възможно, бе, хора. За Бога всичко е възможно. Обаче не се отчаивайте. Ако сте сиромаси в светски неща, важното е да бъдете богати с вяра, защото тогава ще бъдете наследници на царството. Амен. Слава на Исус. И аз сега искам да завърша с един стих, който прочетох преди малко. И това е в Съдии 3 глава 1 стих. За нас вече е ясно, че Бог иска, както казва Псалм 144 и Псалм 18, да научи пръстите ни да воюват. Амен. Ръцете ни да се бият. Бог иска армия. И тези стихове го потвърждават. А ето народите, които Господ остави, за да изпита чрез тях онези израелтяни, които не знаеха всички ханаански богове. Значи тук това, което се казва, е, че Бог нарочно позволяваше врагове да бъдат оставени в живота на израелтяните, за да могат те да се научат да се бият. Бог позволяваше обстоятелствата да бъдат такива, че неговата армия да се научи на бой. Защото сега кога човек се учи на бой? Когато има битка, когато се бие. Човек не се учи на бой просто когато спи или когато има мирно време и така нататък. За да се научи на бой, трябва да има някаква определена как да кажа, обстоятелства, трябва да има някаква определена обстановка и в мирно време това се нарича спаринг или военни дисциплини, тренировки и така нататък. Войниците не винаги са в ситуация на битка
Професионалните войници дори в мирно време се готвят за битка, като тренират. Амин. Така че тук това, което виждаме в Словото е, че Бог приготви, Бог остави някои от народите, които Израел трябваше да употреби. Той ги остави живи, за да бъдат спаринг партньори на неговите хора, че да могат да ги дънат, да ги бият, да ги буксират, че да се научат да се бият. Амен. Бог ще ти приготви спаринг партньори, които да биеш или те ще те бият, докато се научиш да се биеш. Амен. Това е, което казва тук. Вие представете ли си, Бог остави нарочно врагове пред носа на израелтяните, само и само да ги научи да се бият. Те не щат да се бият. Те бягат към добър живот. Бягат към млякото и меда. А той, виждате ли, им оставя врагове и ги изпраща срещу тях, за да се научи да се бият. За да изпита чрез тях онези израелтяни, които не знаеха всички ханански богове, само за да знаят и да се научат на бой. Поне поколенията израелтяни, които по-напред не са знаели. Брати и сестри, това изречение изглежда трудно за тълкуване заради думичката поне. Моля ви, устремете поглед към писанието в момента, към 2 стих на 3 глава и се опитайте да разтълкувате този стих. Бог оставя определени народи, които да атакуват Израел, да притесняват Израел с цел да изпита израелтяните, които не знаят, които не са се научили на християнските битки. Това са следващите поколения. Значи, книгата Съдии казва, че дойде поколение, което не познаваше Господа. И това беше поколение, което не знаеше битките на своите предци. И те трябваше да се научат сега. И тук се казва, само за да знаят и да се научат. Значи той остави тези врагове само или по причина, с цел, за да знаят и да се научат на бой, поне поколенията израелтяни, които по-напред не са знаели. Тази думичка поне означава, че има поколения, които са знаели и има поколения, които не са знаели. Вие знаете, че в света всеки ден се раждат деца. По тази причина ние не можем ясно да разграничим поколенията в света. Ако ние трябва да разграничаваме поколенията, ние трябва да ги разграничим по дни и години. Защото всяка година, да не кажа всеки ден, се ражда ново поколение. Ако ти си роден днес, ти с един ден по-млад от този, който е роден вчера. Добре, ние можем да кажем, че не всеки ден разграничава човека в ново поколение. Ние можем да кажем, че поколенията са на 20 или на 40 години. Добре де, ама тук между нас сега само 20 и 40 годишни ли има? Аз си помислете за Израел, когато излизаше от Египет, имаше ли ясно изразени поколения? Аз вярвам, че Исус Навиевото поколение също не бяха хора на една възраст, както и Моисеевото поколение не бяха хора на една възраст. Аз вярвам, че става въпрос за култура, става въпрос за характер, става въпрос за менталитет, когато се говори за Моисеево поколение и Исус Навиево поколение. И в случая тук имаше различни поколения. Имаше хора, които са на 15 години, хора, които са на 25 години, хора, които са на 30-40 години, хора, които са на 60 години, на 70 години. Тук имаше всякакви хора, както днес тук между нас има всякакви хора. При тях имаше всякакви хора. Нямаше 2 ясно разграничени или 3 ясно разграничени поколения. И тук се казва, за да се научат на бой поне поколенията, които не знаеха. Това означава, че е имало хора, които са знаели хананските битки. Те защо не трябва? Защо за тях да се научат не важи? И защо думичката поне? Да се научат поне тези. Тази дума поне е многозначна и тя означава нещо много, много важно. Тази дума на мен ми говори, че хората, които не са се научили, въпреки че знаят битките, но не са се научили, за тях няма голям шанс. Ами поне тия, които не знаят, да бъдат изпитани, дали ще се научат, дали не. Защото те, които вече знаят за битките, но не са се научили, те няма да се бият. Слушайте много, много добре какво ще ви кажа. Ако битката е стигнала до твоята кожа, до твоето здраве, или битката в живота ти, духовната битка е стигнала до твоите финанси, до твоя джоб,
Или ако битката в живота ти е стигнала до твоите деца, до твоето семейство, ако битката е стигнала до сърцето ти, до мечтите ти, до нещата, които си харесал, които искаш, които преследваш, и ти не почнеш да се биеш, значи ти не си войник. Значи ти не си. Вероятно няма да станеш. Какво означава това? Това означава, че друг ще трябва да се бие за тебе. Библията казва силните да носят немощите на по-слабите. Това означава, че друг ще трябва да се бие за тебе, а ти да се надяваш на неговата победа. Амен. Ако ти в усилно време, във време, в което всичко е черно около тебе, дявола си разиграва коня из живота ти и ти не можеш да седнеш да се молиш, значи не си войник. Не си за тая работа. Да се научат поне на бой. Да имат шанс поне тези, които не са знаели. Да бъдат изпитани. Ще се бият ли, няма ли да се бият? Защото те, които знаят, те, които са изпитани, те, които отдавна разбират нещата и въпреки това не са почнали да се бият. Аз ви казвам, много трудно. За такива хора много трудно. Защото това си е избор, и това си е сърце човешко, разбирате ли? Аз не искам да обезсърчавам никой тая вечер. Обаче това е избор. Когато 2, 3 пъти, 4, 5 пъти човек направи своя избор, това си е той, разбирате ли? Това му е сърцето, това бъде. Или се биеш, или няма да се биеш, разбирате ли? Затова аз ви казвам, гледайте сега на децата си. Гледайте на това поколение, което идва след вас. И се опитайте да научите това поколение, което идва да се бие. Защото за тия, които са с нас, които са били заедно с нас, за тия, които са християни 15, 20 години и не са се научили да се бият, аз ви казвам, за Бога всичко е възможно. Възможно е един човек да се промени. Но те нямат толкова голям шанс. Я ми кажете, кои се променят по-лесно? Младите, нали така? Младите се променят. При все, че и за възрастните е възможно. Те трябва да преживеят някакво страшно сътресение. Те трябва да преживеят някакво страшно разтърсване. Затова аз се надявам на Святия Дух да покаже на някой от нас колко решаваща е битката. Колко е на живот и смърт. И живот и смърт не е точната дума, защото когато става въпрос за тялото, става въпрос за живот и смърт. Но когато става въпрос за душата, става въпрос за вечен живот и вечна смърт. И това е нещо много повече. Брати и сестри, в тая свещена война за вярата, нещата са на вечен живот и вечна смърт. И въпреки това, много християни не почват да се бият. Не понечват да се бият. Не понечват да се молят. Не понесат да увеличат молитвения си живот. Исус каза в Матей 26 глава, той каза, как не можахте ли поне един час да бдите с мене? Духът е бодър, тялото е немощно. Спри да живееш за тялото, почни да живееш за духа. И въпреки това хората не искат да се бият. Божиите хора не искат да се бият. Битката е стигнала до техния дом. Битката е стигнала до техния джоб. Битката е опряла до тяхната кожица и те не искат да се бият. Какво повече чакат? Кога ще почнат да се молят? Кога ще почнат да търсят Господа? Кога ще почнат да викат към Господа? Няма голяма надежда. Това е истината. Да се научат поне тия, които не знаят. Обаче аз няма да завърша тая вечер така. Това не е Евангелието. Евангелието не завършва така. Евангелието е добра вест. Аз имам добра вест за тая вечер. И за старите, и за младите. Аз имам добра вест и за те, които знаят, но все още не са понечили да се бият. Аз имам добра вест за вас тая вечер. Казва се Святия Дух. Духа на благодата. Има благодат за тебе. Това, което не можеш да го направиш по плът. Това, което не може да произлезе от твоя характер, защото ти си така. Може да произлезе от благодата. Това, което не може да стане чрез тебе, чрез твоята сила, чрез твоята способност. Това, което твоето сърце не може да изкара от себе си. Може да стане чрез благодат. Смири се пред Бога. Повярвай за Бога, че всичко е възможно. И се отвори за Божията благодат. Смири се пред Бога и му кажи, ей, аз не мога, аз се провалих. Няма нищо, което да нарека истински успех. Аз написах една песен, вие ще я чуете. И тя горе-долу гласи това. В живота си аз в нищо истински не съм успял. Но издигни ме чрез духът си и ми помогни да успея в тебе. Да успея в тебе. Поне в тебе. Амен. Ти може нищо друго да не си успял в живота си.
Но ти имаш шанс чрез тази благодат да успееш в Господа. Ти си потомство на великия цар. Ти си жив, все още жив. И Бог е все още с теб. Дявола много се страхува от тебе. Ти не го знаеш колко много се страхува от тебе. За нас е чудно, за нас е невероятно, че дявола толкова много се страхува от нас, защото ние сме потомството на царя и царя е с нас. И ако той ни употреби, т.е. ако ние понечем да се бием, аз ви казвам, това е неговия край. Ако само започнем да се бием в молитва, аз ще продължа да говоря за битката. Ако Бог ми позволи, аз ще говоря за името Исус, ще говоря за кръвта на Исус и за силата на нашето свидетелство. Аз ще говоря за нашата вяра и за нашия молитвен живот. Защото Ефесяни 6 глава казва, молете се с всякаква молитва и моление с неуморно постоянство за всички светии. Молете се постоянно. С други думи, молете се постоянно. С други думи, молете се колкото може повече. Това е, което ни предстои. Това е, което трябва да направим. Няма всички християни да го направят. Винаги е било така. Някои няма да искат да го направят. Обаче тие, които го направят, ще спечелят победа, която не е само за тях. Няма да бъде само за тях. И те ще спечелят града си, ще спечелят приятелите си, роднините си, близките си. Ще имат по-тежък живот. Не е лесно да се биеш, по-лесно е да не се биеш, да имаш мир. Ще имат труден живот. Дълго време няма да виждат бял ден. Във всички тези войни, обаче Бог харесва такива хора. Бог харесва войниците. Бог е войн. Бог харесва своята армия. Бог ще я възнагради. Бог ще я възнагради. Първото възнаграждение, когато видиш силата на оръжието си, как освобождава. Когато видиш своята власт в духовния свят, как променя. Когато виждаш, че ти определяш нещата, а не той, който иска да си разиграва коня в живота ти. Ти имаш власт над цялата му армия. Слава да бъде на Господа. Кажи, слава да бъде на Исус. Алелуя! Ние сме християни войници и Бог има за нас победа. Ако ние само се бием, Бог ще ни даде победата. Единственият начин да не победим е като откажем да се бием. Тогава приемаме условия за мир. Просто условия за мир. Бог да ви благослови. Служете тая проповед в интернет. Може някой човечец да чуе. Той има там и по-хубави проповеди. Обаче пък тая може да достигне някой човек в някое задънено село, което няма църква. Моите проповеди са най-добрите, обаче те все пак могат да отидат там, където няма други проповеди. И те могат да фанат дикиш и да свършат работа. Така ли е? Така че служете я тая проповед в интернет. Слушайте си я там в нашия сайт. Защото тя дойде от Бога. И защото ние трябва да разберем нещо. Имаме толкова много власт в духовния свят. Имаме толкова много сила на наша страна. И толкова малко от нея сме употребили. Понеже не разбираме битката. Не виждаме причината. Истинската причина. Ние виждаме хора. Трябва да прогледнем в духовния свят. Бог да ви благослови. Бог да ви благослови. Амен. Нека да си поклоним.